Сред участниците в последните демонстрации срещу промените в унгарския кодекс на труда са били организации, финансирани от американския милиардер Джордж Сорос. Това заяви председателят на парламентарната група на управляващата Фидес пред Държавното радио Косут, пише електронното издание Hungary Today, цитирано от агенция Фокус. Председателят на парламентарната група на партията на Орбан Фидес, Мате Кошич, посочи, че митингите в неделя са били част от кампанията за европейските избори през май, на които избирателите ще имат възможността да решат дали антиимиграционните сили в Европейския парламент трябва да станат по-силни или по-слаби. По неговите думи, партиите, участвали в съботните протести, подкрепят Сорос и миграцията, така че очевидно, че Джордж Сорос събира хората си в Унгария за битка. Идеята на опозиционните партии да участват с единна листа на европейските избори означава, че ще има антиимиграционна листа на Фидес и християн-демократите и листата на Сорос за тези подкрепящи миграцията и Сорос. Това заяви Кошич и добави, че в няколко европейски страни има протести срещу антиимиграционни правителства. Планираната листа за Европейския парламент ясно показва, че в нея могат да бъдат поставени само тези, които подкрепят миграцията, добави Кошич. Действията на опозиционните партии в парламента при гласуването на закона за извънредния труд и в централата на обществените медии бяха усилия за предизвикване на смущение, привличане на внимание и генериране на истерия като част от кампанията, категоричен е председателят на парламентарната група на партия Фидес на Орбан.